Какво става, геройчета? Аз съм Хиро и днес с мен е Роно 035, който в момента не знам какво прави, някъде е. Седа в къщата. Седи си там в къщата. Както видите, тук имам нови полшенки от битки. Една ябълка липсва. 5 легендарки имам вече. Тук бронята е нещо ново. Стрели на спам. Със светло шейче, ако ще съм. Да, сега отиваме в холма. Не ми трябва тези стрели. Отивай. И... Его. Ще го сега ще ти... Деби коня, бе! Заради теб си ударих кончето, Виж, тук съм става един меч с блъсква, не. Руно. Виж колко айран... Виж, убих някакъв и им пусна 2 айран брони за коня. Не, отделно от дънжани. Да. Тук много кабелство, но нещо... Тия вилиджери ще ги... Чух се дали да им махна вратите, те нищо не им става. Човек, как бе, размножиха са? Тос пък не са, бе, още са си толкова. Ето 1, 2, 3, 4, 5 са си. 1, 2, 3... 4, омага, да. Добре, аз взимам някаква изхабена кирка, отивам да купая. О, не драка, не трябва. Не, сега ще почнем една нова мина. Хубаво, и аз тогава ще си направя. Ето имам една кирка. Моята изхабена, аз почнем до къщата си, до спаун да си взимам. Ако искаш, ела да им покажем поне спаунерите ли там. Не, за какво им са? Да, сега тук почвам мината, идвай бързо. Добре. Че затварям вратата. Бързо идвай! Дръпни се, де, човек! Аре, бе, Руно, дръпни се, бе! Иди насаде! Чакай! Вай, не! Ти ме назаде. Кой ще ме кажеш? Да, хора, тук има редстоун. Руно пак си дела едната. И никакви диаманти. Да изхъбя кирката. Добре, хора, метър, какво ще направим? И тук съм. Малка пауза. Аре, човек! Дръпни се, де! Добре, бе! Ей! Ти взе ли си форченката? Аз нямам форчен, бе. Ти имаш форченка. Нали бяхме в скелетън спаунер и там убиха ме и те се деспаунаха. Да, Руно умря. Да, защото тръгвам да те спасявам. Ти аз бях умрял, още ти преди да умреш 20 години. Виждам, искам се направя черен верижен. Хора, на кефи. Къде са ме торчовете? Ето ги. Добре, какво трябва да се взема? 42 кол ще ни стигне. Тук това дърво ще ни стигне, готово. Да ходим да къпаме. Махни се от вратата, че ще те еба газа. Ти какво, без толчове ли живееш? Ето де. Обаче аз искам да си изкача за едно място. Да, той винаги копае на 9 или защото си мислиш там повече диаманти и чум зомбита. Не, просто там открих първите си диаманти за това. Менешка така сметливиско. Той е вещица. А ти си задник. Мръв кофе, Кенев. Кора ми left the game. Не знаем, че нямаш кора. Ма знаем, че някакъв такъв левна. О, диаманти намерих, брат. Чакай, форченката си вземи. Форченката ела. Аз ли да идвам? Да. Тогава чакай. Дай ми тогава на мен форченката. Няма ти я даме сега. Ела тогава. Една секунда, де! Първо може да се взема и тогава. Аз ще разкопая около диамантите да видя колко са. 2, 3. За сега един. Омага, един. What the fuck, един? Около него изкопай. Да, това правя. Не около един е диамантен. Гати. Аз пък намерих едно аера. Някой ли няма? Два, чакай. Никой няма да даде вържен чест пред хора.
Сега ще това. Трето няма. 2 диаманта. Идвам. Два са. И тук нагоре ли си? Да. Ти чуваш ли зомбитата? Не, изключил съм си звука. Сторим се. Къде са диаманти? Охо. И пусна 3 диаманта. Яко. Добре, що? Я си ги складирам. Беше... О, айрон. Айрон, ние имаме доста айрон, няма съм такова. Редстоун! The fuck? О. Ще почна да купая ресурс с форченката. Лава. Намерих. Браво. Окъпи са в нея. Окъпали са? Не. А как не? Добре, бе. Тук е... Яко е. Диаманти! Още ли? Да. Колко са? Ами, за сега виждам 2, брат. А те са точно до лавата. Ще го Обезопаси ги и аз идвам. Ще това към тебе. Че сега. Значи, 2. 2 са, брат. Сериозно ли? Още един. Къде са? Това ли са? Под тях вижда няма лава. Добре, той е обезопасен. Сен. И тук пак... да, един е диамант. 2 са. В тебе е 2 и в мене още общо сега имаме 6 диаманта за сега. Окей. Тук сега. Да видим. Нищо интересно, някакво езерце. Как имаше диаманти? Да. Ама има зомби спаунер. Къде е? Тука. Ето ние вече имаме 3 зомби спаунера. Айде да, един напади там. 3 или 4 бяха? 3. И един на скелети. Не, имаме напаяци. И напаяци, да. Желязо. Айрон. Лавата. О. Добре, аз идвам до тебе, че тук е по-фул лава. Ми точно като е лава по-добре, бе. Ами аз съм точно по твоето езеро. Копая. Мисля съм просто. Чакай, обаче як изглеждаш това Faithful? Ти с кой Faithful си, бе? Ами имам и двата, ама сега съм дефолт. Аз пък дефолт малко ма нерви. Добре. Чакай. Добре. Аз копая с арен кирка. Диамантът се щупи. Аз купая с моите диамантена. Крипър, брат! Чух. Той тук има зомби спаунер. Така, лавачка. Обсидиан, че... Чакай сега. Нагоре копвам. Шет. Запуши къде? Значи, ето тук нагоре, така ще се разумем. Човек, представи си крипър спаунер. Не ми мерси. Не ми се умира с форченката. Може си... Тя двойка. Дай 6 диаманта в мене, ей. Ето е лавата. О, айран! Искам айрана! Диамант има ли? Не за сега ме чакай. Торч. Лада! Крипа! И скелет! До него. Добре, няма да копаем насам. Да, бе! Чакай. Никой на бутант на пътя. Чакай аз да намеря друга пещера. Ще ви убия. Аз меч нямам. Скелета са подпали. Убих го. Аз нямам меч. Чай са крипър да убия по някакъв начин. Fuck you. О! Аз поне че имам нокбак на меча. Къде си, бе? Да. Това меча аз ще го спечелих. Да. Аз му спечелих всички айтеми. Майншафт! О, Втори. И то втори. може да е продължение. Не, трети. Това е третия майншафт. Да. Те бъде те уби крипъра, бе? Не. Някакъв умря от крипъра, ще викам да си. Окей. Добре, спри по тя бъде тъпата до вода, защото в нея... Изследване. Изследване Спри водата, в нея има диаманти. Сериозно, бе? Да. Айде скелет на напада, чакай. Не добия. Човек, какво става тук, бе? Окей. Опа, запуших. Малко да запуших, защото искам да взема диамантите. Запуших я, брат. Добре, аз Бе, само ти кажа, че е изследвана и... Аз намерих диаманти, малко ще запуша сега накарам. Ока, ще изследвам майншафта. Той изследваме, брат. Има торчове. Той в О,
7 Крипър. диаманта. А? Крипър. Той всеки майншафт има торчове, ама. Ма не, на земята сложени. Ето и къбълстон тук е слаган. О, значи ще намерим някакъв къщата. Това е Нашия ли? Не е нашия. Няма как да е нашия. Ти отли как ще не е Или? нашия? Нашия, бе. Нашия, аз стигнах до къщата, брат. Нашия, бе. Ох, боже, стресно. Това е. Крипър! Човек, къде си, бе? Ама. О, на 2 сърца. Човек, аз се прибирам в къщата, аз вече... О, мъгъ, бе. Бати, якото. На 2 сърца и половина сам. Аз се прибрах в къщата. Мисля, ще ми щупат броните, защото са много хубави. И аз пиша хубаво, защото... Пиши. А, не, злато. Не, злато. Въртим да оставя една се пече. Да. Зомби вилиджър. Има малко кабостон, само ти кажа. Къща съм. И аз отдавна. Слагам майте неща да се пекат. Тим си остава форченката в Ендър честа. Спокално. Къде се сложи? Да знаеш, че дадах на такова 3 диаманта на Спарко. И една златна ябълка. Имах 10 златни ябълки. Не, Такива легендарки ли? Не, убих някакъв и ми паднаха. Ми паднаха 5 и няколко там продадах и една дах на Спарко. Той аз съм такова. Една изядах и 4 ми останаха. Продадах някакви легендарки там. Човек, само не натиска F3, нали знаеш? Спокойно. Аз после пак ще проверя клипа. Ако има някакъв бък, ще го снимем наново. Не бе, човек, аз ще науча как да изрязваш, ако знаеш де. Просто ще го изрееш това място, де. То сигурно за една секунда си го натиснал, просто го изрязваш. Аз миналия път снимах 3 пъти клипа, защото снимах първия път с рейс минимап. А тук ще имаме релса. Ами не знам, ти се е сложил. Да, вярно. Не обарай релсата, бе. Какво та би? Умирам от глад. И аз? Забравям често къде е. Ето го. Взех си. Пайовете ли взе точно, бе? Човек, без искам. Човек, да знаеш, че сложих на коня на златна брона по-готина. Да, видях. Иначе беше с диаманта. Да, ти седеше яко. Искаш ли да купаем още, че клипа май стана малък? Да го направим 30 минути, ако искаш. Да спърсвам. Идвай на спаун, да свършим там. Окей. Какво има в тебе? Съм. Човек, да знаеш, че 1, 2, 3, 4 пошенки за 3 за сила, 8 минутна, една за сила 2 и една за моментално лекуване пошенка взех от някакъв пич. Си ги държа в Ендър често, защото иначе много се разкарвам до къщата. Аз човек ги убивам, като свършват пошенките, някакви такива други идват. Човек като свършват пошенките, докато дойда човек и те са умрали вече. И са нервен. Човек, инче един, като убих един и дропна книга Sharpness ми, Efficiency 3. Човек, тук има Iron, брат. И сега си е в Ender Chest. Efficiency 3 книга ли? Efficiency 3? Да. Тук е някакъв го убиха. Книга. Някакъв ми подпали. Вода, ще умра с моите хубави брони. На 3 сърца. Имаш ли Version Chestplate? Не, имам Full Diamond. Искам Version Chestplate. Имам 3 левел, дай да енчантна нещо безполезно. И аз имам 3 левел. Дай енчантна нещо безполезно. В момента имам само на енчантната кирка, която аз мисля да си такова. Да се енчантна на 30 левел. Добре, отивам до хома, взема нещо. Добре, айде да приключим епизода. Само да енчантна нещо, да вия къв късмет, че ми се падне. Окей. Уау. Това нещо не купя по това. Кое? Някаква кула със знамето на България отгоре. Къде ми е кирката? The fuck?
Ще енчат на айрен кирката на трети левел. Сигурно си в кома, Да. Айде на спаун да енчатваме да Еми, айди. Чакай да енчатна да е за късмет. Не дей са нервя, куча мазмо. Такъв си е. По-хубав тебе. О, не плюва се за нова ефективност едно. Яко. Доматчо, ли? Доматчо гейм, ли? Аре, идвай да попричам с хубавата ми кирка, бе. Айде. Тя никога няма се щупи, тя е мощна. Къде си? На спална отдолу. Аз пък съм отдолу. Ай, за края ще раздам един диамант, аре. What the fuck? Айде, сега кой ще вземе специалния диамант? Кой го иска? Руно 0305 иска. Мерси! Уху! Защо не взе диаманта по What дяволите? the fuck, защо се телепортирах на спална? Не знам, аз съм до... Чуса на кой да дам специалния диамант. Форми. Форми, къде? В кутията в кухнята. Не, ще го дам в недъра. Който в недъра го получава, не ми покажа, айди. Не ще приключа в недъра. Никога не съм приключил в недъра. Форми я го. Само после минай през портала. Чули? Що ще те прати, не знам къде. Знам, бе. Хайде, по-бързо искам в недъра. Кой е в недъра? Кой е в недъра? Аз? Не ти не ми трябваше. Аре бе, како е? Аре бе, няма на кой да дам специалните неща. Аре, приключи. Ето, пише тук. Ето, throw for me. Ето го. Диаманта. Мерси! Дай му диаманта, бе, Марти. Много благодаря на Hero Gamer. Дай му диаманта, бе. Ами той е елитна. Боли ма фара, метни диаманта и се маха от тук. What the fuck? Пустам. Пишком! Що? Газ! Какво пише? Он пиши. Излез го под мина. Чакай малко. Кажете хай на... Не му пиша много ми стена. Кажете. Hero Gamer. Няма го приключа, бе, Марти. Биса. Аре бе, дам го на това пише тук. Аре, дай го там на... Го на тая крава го дам. Вземи го, бе, тъпанар. Вземи диаманта. Виж къде е, бе. Вземи диаманта, бе. И това ще дам. Чао. И хора, със сексовата ми броня ви казвам до скоро.